Може да почнете да следите нашите прояви и може да ни активирате. Пак сачна врага. Че ми обясниха. Виж как ги... Сигурно не точно такива. Значи клещите са съвременни, да, но са по-удобни за работа. Нали е правилно? Не е правилно. Това българите не са пили много вино. Има ли си други неща? Това е византийска рецепта. Кондитон, който се прави с розови листа и мед. Това е малко сладко. Да, и двете са сладки. Другото нещо е от Франция, нарича се хипокрас или пимен. Отново си е нормално вино, просто има определени подправки в него. Tak, to wodę z niby stawiali wcześniej, żeby konik nie nabijały. Стрелял много? Не, мамо, не стреляй изобщо. Как ми ще да ти да... По-надясно. Браво! Благодаря ви, чудесно.